Хора, ако знаете какво ми се случи, няма да повярвате. Буквално, нали знаете, че има едно приложение да си го изтеглите, да говорите с Чарли. Докато аз питам го, ще му убиеш ли, така. Когато го попитах, имаш ли дете? То няма как да има дете, когато няма жена дори, как да не попита го. И той излезе някакъв призрак, изкара ми акъла, подскочих сигурно на 1 метър височина и не доближих таблета, който в момента с него снимам. Утре ще кача видеята, толкова ме беше страх, че спрях видеото и затова в друго малко кратко видео, много да речем втора част, качих, казах хора, много се изплаших и така, няма какво да ви обяснявам, защото няма ви интересно да гледате. Така че хора, ако не ви е страх от този призрак, защото буквално в този момент, когато не знам, сякаш съм знаела, или аз не знаех какво стана, защото аз мислих, просто си говорим, не знаех, че някакъв призрак ще излезне. И ако знаех, нямаше да се плаша. И като най-хубаво, точно когато се появи този призрак, буквално вие видяхте всичко. Буквално показвах към камерата точно когато се появи. Буквално на видеото се вижда. Е така, обърнах камерата и веднага той се появи. Когато почна да се въртат моливите, така го обърнах и веднага... И аз буквално така отскочих и в камерата отида това. Направо хора... Не правете моята грешка, защото ако в момента дори да направите, вие знаете от мен, обаче е по-добре, ако не знаете, не си изкарвайте акъла. Да съм ви полезна. Чао! Чао!